Здравейте! Днес съм ви приготвила една гнусна, но интересна изненада. Както виждате, това е колекционерски наръчник. Тук се съдържат всичките животни. Също така има и отзад. Извинявам се, че има мъкничета най-вече, виждате, защото те снимам на хладилника и не знам, така ми е по-ми е приятно, нали? Така, никой не ме безпокои. Така, тук ще ви покажа и някои по-специални човечета. Тук имаме къща с звук, която се купува от Мишанчето, ако някой знае за този магазин. Да, къща с звук е ето една, как да ви кажа, ето такава, да кажем, къщичка и като натиснеш надолу, тя издава някакъв звук, зависи сигурно какво е човечето, тъй като аз имам такова, но ще го покажа в следващата ни клип. Така, следващите са ни лимитирана серия, тъй като те се падат много рядко, затова се наречена лимитирана серия. Ето виждате, те са само 5, аз имам тези двечките и тези двете от тях, само това нямам. Така, не съм ги намерила и за жалост в следващия клип не мога да ги покажа, но да, ще покажа тези, които имам. Сега това не е важно. И последното ни е изненада. Тук са, виждате, намери ги репкави металки. Тъй като аз имам от металките, но изглежда като репкав, защото е таков. Металка, аз металкото имаме ето това. Тук виждате. Ето това. То ми е метал. И тези виждате. Къща с звук, лимитирана серия и ако изненада. Първо ще ви покажа, извинявам се, първо ще ви покажа тези, които са от различните, извинявам се, серии. Първите са ни ригровци. Те, както виждате, сигурно да фокусирам, се ригавят. Така, ще ги покажа ето така, само да фокусирам горе-долу. Както виждате, тези, които съм ги зарязкала, ето тези двечките, те, значи ги имам. Така, ето. Защото някой може да иска да прочете имената. Ето, както видите, тук имам много различни. И както виждате, тук имам този и този, които са едни и същи, само че са в различни, как да го кажа, в различни цветове. Така. Следващите ни вид човечета са миризливковци. Както виждате, сигурно миришат на нещо и за това е така. Да, гледайте ги хубаво. Само камерата да фокусира така. Показвам бавно, показвам, за да някой ако иска да прочете. Ето виждате, че този го имам, тъй като го има тук един път друг цвят. И ето
този мишок има, но по една причина го намерих и не съм си отбелязала, че го имам. Така. Това бяха миризирани.